Когато вече зеленчуците са омекнали, морковите и лука, можем да изключим печката. Разбъркваме ги последно и изключваме печката. Целта е да ги оставим така да изстинат. Затова ви казах, че това е гурманско ядене, не става бързо. И изобщо хубавите работи не стават много бързо. Ето ги зеленчуците в миксерчето. Това е половин литър масло. Краве масло, което разтопихме в микроволновата печка. Да видим така дали ще тръгне. Така тръгна. Идеално. Мъчи се, обаче върви. Но не съм много доволен. Чакай да се плаща малко. Добре. Ето ги дропчетата. Много са интересни. Вижте каква структура имат. Каква структура е интересна. Ще вземем една по-голяма тенджера. Такава тенджера ще вземем. И ще присипем всичко от тук. Сега ще сипем и зеленчуците с маслото. Това така няма да го разбъркаме обаче. Така че ще пристъпим към демонстрация на блендерче с 1500 вата мощност. А миксерчето беше с 400. Я сега да видим. Даже не го чувства. Това се казва машинка. Хиляда и 500 вата са 1500 вата. Мъчи се, обаче работи. Следващата стъпка е само за гурманите. И сега ще ви покажа как да махнем ципите, които са останали при разбиването на дропчетата. Ето, взимаме една такава едра мрежичка и сипваме вътре нашата смес. Ето, бъркаме поманичко, нежничко, така. Ето, накрая какво остана. Това смело го хвърляме. Стигнахме до финала. Това, което забъркахме, в момента трябва да го разсипем в порционни чашки. Това специално са чашки за крем карамел. Идеално. Стига толкова. Ето, готово е. И сега го слагам във фурната. И така слагаме го във фурната да се пече при 160 градуса. Обаче тук има още една хитринка. Трябва да налеем водичка. Затова използвах дълбоката тава, за да можем да налеем водичка. Изключих фурната. Направиха една лека коричка отгоре. И сега ще ги оставя да стоят във фурната и така да изстиват. След като извадихме чашките с пастета от фурната и ги оставихме да се охладат добре, преминаваме към последната операция, а именно заливането с масълце отгоре за вкус. Само че преди да ги залея, ще направя малко дупчици, да може да влезе и навътре масълцето. С една виличка. Така. Няма да показвам на всички, само на някой. Ето го и топлото масълце. Така. Хапваме си пастетче с масълце и с препечено хлябче. Може да добавите от турското кафе от миналия път.